който виждате в браузъра, неговия размер е съвкупност от няколко свойства, да го наречем. Направо ще почна да пиша, за да не си говориме на изуст. Всъщност имам някаква готовност. Имаме един div, в него има един параграф и имаме един текст. Сега, ако ще махна връзката към CSS към момента и го стартираме в браузър този файл. Така, това ни е елемента, всъщност съдържанието в момента, то какво беше, имаме параграф, div и в параграфа имаме някакъв текст. И сега виждате, че без да съм задавала някакви размери или изобщо да има някакъв CSS, всеки един от елементите си взема някакво пространство по подразбиране. По подразбиране блоковите елементи казахме, че са 100%, такава е настройката на браузъра. Като види блоков елемент, му дава 100% от размера на екрана. За височината на елементите се определя от тяхното съдържание. И в момента текста определя височината на параграф. Текста в момента е с някакъв размер, който е зададен пак от браузъра. Някакъв дефолтен размер от браузъра. Сега, ако искаме, когато имате N на брой елементи, които трябва да разположите в една страница, вие трябва да прецените техните размери и трябва да ги разположите така, по максимално най-красивия начин, най-удачния начин. За целта трябва да се съобразим от следното. Значи, първото имаме размера на съдържанието. За размера на съдържанието на параграфа текст, на параграфа, хайде да почнем да го управляваме. Ако текста му дадем някаква широчина, значи в момента височината е, виждате ли като сложа върху елемента, сега няма как, но това черното квадратче, където се появява, там ви казва колко ви е голям размер. Сега едва ли ще го видите, всеки ще си го види отблизо на неговия си компютър, 496 на 18,4. 18,4 е височината на параграфа. Ако задам на този параграф... Не съм го задала още никъде, защото CSS-а не ми е вързан. CSS-а не ми е вързан и аз... Това са някакви дефолтни... Браузър третира елементите по този начин и като види параграф и в него текст, му казва, ти си толкова голям. Това ти го казва браузър. Сега връзваме си CSS-а и задаваме на нашия параграф font size беше за размер на текста, му казваме, че ще е 20 пиксела. Така, в момента е 18,4, слушайте, не да пишете, не е и толкова важно, вие всичкото това нещо ще ви го кача, вие ще си го погледнете. Значи беше 18,4 и в момента е 23,2. Тоест размера на параграфа стана 23 пиксела. Ако увелича текста, съответно, той ще стане още по-голям. Сега, не че не мога да кажа и на параграфа да му задам освен размера на шрифта, мога да му кажа, ти ще си висок. 23,2 беше следствие от размера на шрифта, но да му кажа, ти ще си висок 30 пиксела. И вече моя параграф стана висок 30 пиксела. Така, ако му задам ширина, в момента е 100%, му кажа, ти ще си широк 100 пиксела. Какво става? Нашия параграф, вече виждате го, като го, за малко ще го отсвета, даже за да е по-лесно да се гледа, вижте нашия параграф, в момента размер му е 100 на 30. Така. Добре. Айде погледнем какво се случва с дива в момента. В момента дива е 30 висок. Защо? Защото съдържанието му е 30, нали така? Но е все още 100% от широчината на
екрана, ние също можем да му дадем да бъде широк толкова колкото е параграф. Параграфа беше 100, нека и дива да е 100. Уит, контролираме да бъде 100 пиксела. Супер, хайде да ги отсветим, за да ги разграничим. На това ще сложим background color да бъде някакво такова бледо розово, за да ги разграничаваме. Това ще бъде background бъде такова зелено. И сега, ако ги отворим в браузъра, какво? Те са едно върху друго, не виждате зелен цвят, нали така? Що? Защото дива се намира зад параграф. Между другото имаше много хубаво разширение за браузърите, при което може да въртите и да виждате в 3D измерение как са подредени един върху друг елементите и да ги виждате един върху друг разположени. Така. Значи в момента дива е толкова голям, колкото е голям съдържание. Тоест ние му зададохме, височината е толкова колкото е на съдържанията, размера е 100 пиксела. Сега, да почнем да управляваме размера на дива, за да видите как той ще се увеличи следствие на няколко различни свойства. Първото свойство е падинг. Падинга какво означава? Падинга е разстоянието от външните граници на елемента до неговото съдържание. Ще го демонстрирам с дива. Когато гледате някакви елементи, обикновено при текстове да се използва много често, примерно ако имате един блок с текст, никога текста не трябва да е залепен до границите на този блок. Винаги трябва да има някакъв въздух между текста и границите, защото е по-красиво и по-добре се възприема от потребителите. Тоест на дива ще задам padding 20 пиксела. И вижте какво ще стане. Вече нашия див взема разстояние. Сега. Само, че падинга се удвои. Не знае защо се удвои падинга. Height, font size. Така. Разстоянието се увеличи и сега в момента размера на дива става 140 на 110. Защо е 140 висок? 140 е широчината, защото дива му дадох широчина 100 плюс падинга, който е 2 по 20. Обаче го броиме 2 по 20 от ляво и от ясно. И в момента размера на дива е неговите размери плюс падинга, който зададох. Автоматично толкова, доколкото аз му казах, че падинга ще му бъде толкова. Сега единствено не ми е ясно, пак някакво неадекватно поведение, защо удвои падинга и зададе падинг и на параграфа, защото вижте, че и параграфа вертикално си пое по-голяма широчина. И на параграфа, да, след малко ще погледна, неадекватно не трябва да е така, ще видя да не би от някъде да ми чете някакво друго свойство. Би трябвало да вземе само размера, да, защото аз му казах, заслужи падинг отгоре, отясно, отляво и отдолу. А той добави и падинг на параграфа. И вместо това само, че писах в началото за личка, върги падинг, но и това вече... Така не се прави. Това, да, знаеш ли защо? Защото трябва да нулираме. Значи не се прави с звездичка. Защо? Защото звездичката, не знам дали му знаете, му се казва... Звездичката е... имаше си на английски, това в момента не мога да сетя нещо от сорта на... Това е... един вид ти с звездичката обемаш абсолютно всички елементи. И тия, които ги знаеш, и тия, които не ги знаеш. Тоест ти нямаш контрол на какво слагаш margin и padding. И не се използва. Ще се късете след малко как беше на английски. Трябва, по-правилното е, трябва да се изреждат елементите. Тоест трябва, за да ни работят маржините и падингите, трябва да изредим елементите. Body, div,
и параграф. Към всичките елементи, които си си включил в HTML файла, трябва да ги изредиш с запетайка и да им нулираш падинга за момент. Мине от това, сега толкова... Да. Некога... Да, и така анулирахме, но пак... Ами, да не би да трябва да се изчисти отново? Не. Не, тя звездичката е коментар, не. Добре, няма да губим време, след малко ще го погледна на спокойствие и ще видя и ще ви кажа защо даде и на параграфа отвои. Реално той отвои паринга отгоре 2 пъти по 20. А не 20, както аз поисках. Той сложи падинг 2 пъти по 20. Да не би да е трай марджина само да нулира момент. Да. Значи тези 20 пиксела горница, които са били, са по подразбиране слага марджин и падинг. Това са настройки от браузъра. И затова преди да почнем да работим с margin и padding, трябваше да ги нулираме. Все едно грешката е моя. Трябваше да почнем с нулиране на настройките на браузър. Както презаписваме шрифтове и на линковете, нещата, които дава браузър под разбиране, така трябва преди да почнем да слагаме margin и padding и трябваше да нулираме на браузъра margin и padding, който слага на елементите. А ги нулираме как? Като в началото на файла, изреждате всички елементи, които използвате и казвате margin и padding 0. Не. Не, защото margin и padding не са свойства, които се унаследяват от елементите. Трябва да ги изредиш всичките, за не стават и такива, нали, аномалии. Добре. И сега нашия div, колко е голям? 140 на 70. Тоест 30 е височината на параграфа, тоест нашия div стана от 30 висок, плюс 2 плюс 20, нали, стана 70. В момента размера му е, размера на неговото съдържание, плюс падинг. Така, какво още би ви добавило към размера на един ваш елемент? Не забравяйте, ако сложите бордер на елемент. Доста често на вашите елементи ще се налага да слагате бордери. И тогава неговия размер ще се увеличи с размера на бордър. Тоест, ако сложите бордър, да го сложим 5 пиксела да е по-видим, solid, е така. И тогава вашия div ще взема какво пространство, вижте как се увеличи, вие цифрите не ги виждате, но станаха 149 и нещо на 79 и нещо. Тоест добави си размера и на бордера. И тия закръглявънки, смисъл той даже не ги закръгля, аз му казах 5 пиксела, той ми ги дава като дробни числа, ни в клинни в ръка, имайте предвид, когато си редите елементите, никога не ги изчислявайте с точност до 0. Защото сега ако отворя същия този елемент, същите тези елементи, ги отворя в Chrome, размер на елемента може да се размина с 100 дни, но ще се бъде съвсем различен. Ако го отворите на Safari или на там всичките различни браузъри, ако ви се занимава и отворите тази кутийка, сега ще ви покажа в Chrome, много хубаво се вижда бокс модела как е подреден елемента, насякъде ще имате различни стойности. Тоест, когато редите елементите и когато преценявате колко пиксели да са големи, колко разстояние да има между тях, никога не трябва да ги карате до 100. Трябва да си оставате до 100%. Трябва да си оставате 2, 3 или 5 пиксела резерва, за да не ви ги нареди браузър, както си прецени. Еминулира ти го, защото ти го задаваш в началото и след това казваш друг падинг и той взима последния падинг, който е прочел отгоре надолу. Затова ти е задраскан падинг. Да. Значи по реда, по който ги пишеш, то ги задраска в обратен ред. Ето тук. Ето вижте, и при мен са задраскани.
нали? Отдолу нагоре ти реди свойствата, които се отнасят за един и същия елемент, но те се презаписват. Последно ти дава текущите свойства. Така, освен значи, размера на съдържанието или уида и хайта на вашия елемент, падинга, бордера, друго нещо, което трябва да имате предвид, когато редите елемента, елементите, нали, когато изчислявате разстояние, колко площ ще вземат вашите елементи, това е марджина. Марджина какво е? Марджина е разстоянието от нашия елемент до съседните елементи. Марджина, както и падинга, не знам дали обърнахте внимание и дали се вижда колко между другото, марджина и падинга не е казано, че, могат, че трябва да бъдат еднакви насякъде. Вие преценявате, по-скоро дизайнера ви преценява, вашата работа е да преведете това, което дизайнера е преценил. Вашата работа не е вие да преценявате. Да. Изобщо не се бутайте. Да, изобщо не се бутайте, това не е ваша работа, вие да преценявате. Получавате един дизайн и правите само единствено, което ви е направил дизайн. Точно ви интересува. Така, значи падинга може да бъде различен навсякъде. Ако е различен, има няколко варианта за задаване. Един е да ги изредите топ, right, bottom и left, нали? И си зададете различните стойности. Няма се влизаме в детали вариантите за задаване на различни падинги. Марджина се задава по подобен начин. Само че за да ви демонстрирам марджин, ще направим още един такъв абсолютно същия елемент, като този див. Див с параграф в него. И в момента, като си отворя браузъра, нали, другия елемент се е залепил за него. Защо? Залепи се, защото ме подсетихте, че трябва да симулирам марджин. Ако не ги бях анулирала, нямаше да се залепи. Така, и в момента всеки един от елементите, тези дивове, взема разстояние, тук 150 на 80 пиксела горе-долу. Обаче, ако сложа и марджин, някакъв, пак ще сложа от сорта на, нека да е 20 пиксела, пиша марджин, навсякъде един и същ, няма да се задълбочаваме. Тогава какво стана? Нашите елементи вече, когато вземат, се разполагат в пространството, към площа, която ще вземат, трябва да имаме предвид и марджина, който им е прикрепен. И вижте как в момента, като застана самия елемент, виждате ли си жълтата част около самия елемент? Няма да задълбаваме повече в CSS, тъй или иначе, ако някой от вас иска да задълбава, това е съвсем друга тема. Бокс модела, обещах да ви го покажа, ще ви го отворя в Chrome, се вижда хубаво. Ще се пробвам да ви го покажа всъщност. Ето, нали, точно ви е показано от какво се състои пространството, което заема вашия елемент. Имате го отстрани. Може да си го гледате. Марджина също, както и падинга, ще ви отворя да видите. Може да си го зададете с различни стойности от различните страни. Ако ги изредите и така едно по едно, както ги виждаме в конзолата, може да си им задават различни стойности. Добре. Нещо за маржен и бадинг и заобщо за бокс модела искате ли да питате? Тук. Ще направим после една бърза задачка и там, ако се появят въпроси, ще се си да уточняваме. Друго важно нещо относно елементите. Как може да промените един елемент от inline да ви стане в блоков елемент и от блоков елемент да стане inline? И кога всъщност може да се използва най-често? Всички сте виждали навигации в сайтовете, наредени като отделни бутончета. Нали? Тези навигации от какви елементи се правят? UL задължително, да. В UL какво имаме? List item-и.
И в ли сайта ми ти имаме линкове, нали така? Да. Само че, айде да го напишем, да, даже направо. UL какъв елемент е по принцип? Inline или блоков елемент? Блоков. Моля? Блоков. А ли сайта мите? Пак са блокови. Добре ми, как според вас става така, че повечето меню, като го виждаме, са така подредени на един лист. На... Подредени са, нали, едно до друго. Има и менюто, които са подредени едно под друго, но в повечето случаи ги виждате наредени едно до друго. Така, ако им задеш инлайн обаче, не мисля, че ще останеш особено доволен, защото няма да можеш да им задаваш размери. Инлайн елементите, ако помните и го запомнете, за да не си се бутате, инлайн елементите не може да им задават размери. Те стават толкова големи, колкото има голямо съдържание. Те може да ги управляват. Хайде да го отсветим и UL на същия файл. Така, тук си добавям веднага UL, list item. Добре, UL-а, background color, ще му сложа зелено, list item иде. Сложи в цвят. Ей така. Добре. Ще махна текстовете. Няма да ги изтривам. Дивовете само ще ги закоментирам, за да не вземат място в браузъра. Да може да се вижда всичко хубаво. Така. Ето ми го. В момента цвета е с цвета на list item-а. Ето този синия. Нали? Синьото е цвета на list item-а. Бекграунда на UL-а беше зелен. И може би е хубаво да сложим и цвят на линковете. За да видите. Ама не, вие не бъдете да пишете аз, като пише, защото... Не, идеята, просто се опитайте да ги разберете нещата. Така, линковете, вижте, че заемат, линковете са жълти, те заемат толкова пространство, колкото има голямо съдържанието. Защото са инлайн елементи. List item-ите са блокови и са на 100% заемат пространство. Сега, ако искаме да направим някаква навигация, първата ни цела трябва да накараме тия list item-и да се наредат един до друг. Обаче тези да се наредат... Айде първо да ги направим от блокови в inline елементи. Варианта ви да им обърнете поведението е да кажете display inline, както някой каза. И какво ще стане? Те се подредиха един до друг, обаче вижте, че в момента list item-ите заемат толкова пространство, колкото има високо съдържание. Сега вие ако искате да им казвате да им издавате някакви размери, няма да успеете, защото инлайн елементите не може да ги управлявате. Ето, мога да му кажа width 100 пиксела. И то веднага ме... Това са някакви нови, между другото, подсказки, защото преди нямаше такива подсказки, които ви казват, че ширината няма ефект върху този елемент, защото той е инлайн елемент. Нали? Нито пък height. И 1000 пиксела да му дам, абсолютно никакъв... нищо не се случва. Добре, и какъв е изхода? Имате инлайн блок. Елементи. Тогава хем ги редите един до друг, хем може да им задавате размери, може да кажете width да бъде 100 пиксела, слагам ги някакви такива груби просто, размери, просто за да
ви направи впечатление, нали, че вече са управляеми. Ето. Може да ги подредите. Нали, естествено, вие ще ги наредите красиви да бъдат, няма да ги редите толкова брутално. Няма да ги правите така брутално. Аз просто искам да демонстрирам, нали. Сега, по някой път ни се налага и на самите инлайн елементи, на спанове, линкове и други, на имидж елементи, да им каже, да им задават размери, особено на снимките, нали. Много често се налага да им задават размери, за да може да зададете на една снимка размер, трябва да я превърнете от инлайн в блоков елемент. Как става това? Ще го приложим върху линка, нямам снимка, да не губим време да търся снимка. Значи казвам на линка Display блок. Имам някакво чувство, че вече го коментирахме това. И сега вижте как той стана блоков елемент и автоматично взе 100% от пространството на родителския си елемент. Нали? Той се ориентира по родителския. Тоест вече на линка може да му казваме ти ще си широк. Айде с хайта ще си работим. Хайт 50 пиксела. Нали? И той ни слуша. Ако не е блоков елемент, няма да ни слуша. Сега, при инлайн елементите има и друга мизерия. Там той няма да ви отчита и маржините, и падинките. Тоест, не ви е изгодно да ги ползвате линковете, имиджите и спановете като инлайн елементи. Добре е да ви кажете в някои случаи, вие ще сте блокови елементи. Друга интересна опция за дисплей, която трябва да ви кажа, и това много често се използва с JavaScript, примерно в тези мобилните менюта. Примерно в един сайт, който ви е на голям екран, имате нормалното меню, на телефона като си отворите, виждате сандвич менюто. Как става това? Те и двете менюта присъстват в HTML, но при определени обстоятелства се скрива едното и се показва другото. За целта се използва една стойност на дисплей NaN. Интересното е, че когато кажем дисплей NaN, елемента изчезва от HTML и неговото място се заема от други елементи. Тоест имате много, от практическа гледна точка, дисплей NaN ви е супер изгодно и много често може да го използвате. Примерно, хайде да си върна дивовете с текстовете. И нали, те ми избутват съдържанието надолу. Обаче, ето примерно сега, те ми пречеха и аз ще кажа дисплей на. И какво става? Те изчезват. Нали, не съм ги стрилала от HTML, нали, никъде не пипах HTML, просто не се виждат. В някакви обстоятелства мога да им кажа да се покажа, това обикновено с JavaScript, нали, се прави. И JavaScript може да се CSS също за някои елементи. Така, толкова за дисплей. Използваме го да правим inline в блокови елементи, от блокови в inline. И после ще ви покажа как да си правим мобилни менюта. Така, позициониране на елементите. Друго също важно нещо. Да, позиционирането на елементите. Когато елементите се редат, по подразбиране всички елементи как се редат? Редат се по реда, по който са въведени в HTML, нали така? Отгоре надолу и отляво надясно. Това е поведението по подразбиране. Тоест, както вие си ги напишете в HTML, по този ред те ще се наредат. Всички блокови ще се наредат едно след друго, ако примерно не приложите някакъв дисплей, някакви размери, нали? Но те пак ще ходят отгоре надолу и отляво надясно. Това ви е по подразбиране. Какви опции имате най-често? До какво може да прибегнете и да сравнително добре да управлявате местоположението на елементите. Първият ви вариант е, ще разхождаме по екрана линковете. Първият ви вариант за някаква по-различна позиция, това е Position Relative. Какво означава Position Relative? Да отместите елементите спрямо дефолтното им местоположение. А дефолтното им положение,
повтарям за 10 път. Обаче, когато имате някакъв позишън, когато използвате, трябва да дадете координати. Нали? Защото той по подразбиране седи на 0,0, х, y, 0. Ако искам да го отместа вертикално или хоризонтално, трябва да кажа, примерно, топ. Топ, ако каже, какво ще бъде? Все едно по y, можете и минусови да давате, можете и плюсови, нали, стойност. Да речем минус 10 пиксела. Айде да видим какво чудо ще се получи. Ето и тези. Али, размъртаха се нагоре. Така, мога да кажа топ минус 10. Айде да е right. Да е още по... Right минус 20 пиксела. Това не написал както трябва. Ето. Виждате ли как ги размести? Сега position relative е окей, когато имате по един елемент, както имам един линк в един родител. Ако са повече от един линковете в елементите в родителски елемент, тогава благодарение на браузерите могат да се случат чудеса и пак нямате контрол. Нали? Защото не знам защо, но може тие там няколко пиксела да не ви стигнат и да не ви се разместят елементите както искате. Така, нещо друго, което е полезно и ще може да го използвате. Ще си върна на екрана дивовете. Ще махнем Display None. Ние ги скрихме заради... Така, ето ми ги дивовете. Доста лесно. За разлика от Float, Float-а гледах, че някой от вас използвал при проектите, но Float-а там има вече много други неща, които трябва да се вземат предвид, когато се използва. Ако искате да си подредите тези дивове един до друг и то контролирано да ги подредите един до друг и да знаете, че гарантирано от тия дивове винаги ще бъдат разположени така, както вие искате, може да използвате Position Absolute. Какво значи Position Absolute? Подобно на Position Relative, с тази разлика, че вашите дивове ще се преместят в пространството и ще освободят мястото, което вземат за следващите елементи, които идват по веригата. Само това ви показвам и приключваме с CSS-а за този живот. И, в смисъл, аз приключвам. Да, а вие ще направите една задачка така. Добре. Показвам как да сложим тия дивове един до друг с Position Absolute. Първото нещо, което трябва да направим е родителът на елементите, които искаме да позиционираме с Position Absolute, трябва да има някаква... позиционирането му да е различно от дефолтното. Дефолтното е статик. Т.е. чисто формално трябва на родителя на тия елементи, които ще разполагате, да сложите, да речем, Position Relative, без нищо повече. Само казвате, сега родителите на нашите дивове е бодито в момента, ще сложим на бодито, въпреки че на вас едва ли ще ви се наложи, може да ви се наложи на бодито да сложите. Обикновено тия дивове са в някакъв друг контейнер. В случая това не е толкова важно, защото ние просто формално казваме Position Relative без никакви стойности, без нищо. Нищо не се променя реално. Всичко си е така както е. И сега, този div си седи на мястото, искам да кача този div до него. Да бъде в същото бесто положение. Как ще го направя? Ще му кажа. Ще задам обаче на втория div някакво ID в момента, за да мога точно на него да кажа премести се до другия. И в CSS-а ще кажа на този div position absolute. Ето дали ще изчезне. Да, вижте как той изчезне и си освободи мястото. Той изчезна някъде. Аз все още не съм, пак трябва да дам координати. Той в момента
Е, никой не знае къде е. Той си знае къде е, да. Не се притеснявайте, ако ви изчезне от хоризонта. Давате му топ 0 и лефт. Някъде е, да. Никой не знае къде. Нали, не се шашкайте, ще ви изчезне задължително от полето. Вижте, сега го виждам някъде, на някакво странно място. Ето го. Ето ми го дива, отзад поразместиха се. Нека си... Така, аз искам да застане до другия див. Ако обаче е хубаво и на другия див да му кажем, че ще е с фиксирана позиция, за да не... за да бъде контролирано всичко. Значи и двата ми дива. Айде да дам и на другия ID. Пак ще задам същото. Нещо. И сега двата ми дива са ето тук. Един до друг. Един по друг са разположени. Вижте го единия, вижте го и другия див. Нали? Един по друг. След малко ще ги разместваме. Важното е, че ги знаеме къде са, виждаме ги и вижте как си седат един до друг, обаче марджина им, нали, не е унищожен, съобразена е с марджина в момента, нали, виждате? Така, хайде да ги разположиме един до друг, значи те в момента са на позиция 0 вертикално, за да застанат един до друг, няма нужда да променяме вертикалната им позиция, трябва да променим коя? Хоризонталната. И колко трябва да го отместим? Трябва да го отместим с толкова, че всъщност втория див трябва да го отместим с размера на първия див плюс маржините му, което е 150 пиксела. Аз виждам го тук на черното квадратче, защото ме мързи да ги изчислявам. И значи на втория ни див трябва вместо left 0, трябва да каже 150 пиксела. Сега той се отмести на 150 пиксела, но марджина ми, вижте как, марджина с който искам да има разстоянието между тях, трябва да го отместя поне с 20 пиксела още на ляво. Ако някой следи и сумира в крайна сметка нашите дилове какви размери имат, нали, няма да ще ни каже точно размера, няма да изглежда така с едно, че ги научкам в момента. И в момента нашите двата дива са разположени един до друг и ни е гарантирано, че винаги те ще бъдат разположени на тази позиция и няма да бъдат разместени. Нали? Абсолютно контролирано. Доста често се използва, особено когато елементите са разположени в един контейнер и ви може да ги позиционирате перфектно, без никаква опасност да бъдат разместени с Position Absolute. Така. Естествено, нали, линковете има там мястото, но това е вече дизайнер, като кажеш, стиме, както каже дизайн. Така, хайде да направим едно упражнение, една малка задачка от списъка с... Всички ли направихте менюто? Ау, ужас! Как така не съм видяла? Трябва го погледнах и аз. Че не съм го направила както трябва. Т.е. всички ли направихте менюто в NAF евентуално, но задължително UL List Item и всеки един от бутоните на навигацията да бъде да е List Item и в него да има линк. Нали? Само аз не го бях направила така, представете ли си.
нещо хубаво. Добре, ще го затворя след малко. Нали, това е ние менюто. Нали така? След това, какво направихте след това? Добре, вързахте ли си CSS файла? CSS файла го вързахте, надявам се. Добре, значи ние с звездичката не го правиме, вече ви казах. Изреждат се всичките елементи, за да имате контрол върху елементите, които управлявате. По-нататък, следващото нещо, което направихте, какво беше? Да ги наредите едно от друго. Нещо, което може да направите междувременно, HTML вече няма да ми трябва, може да направите на линковете text decoration non. Направихте ли го? Какво става така, като направите? Маха се подчертавката и може color да ни сложите. Мисля, че беше бял. Ей, така и те супер изчезнаха. Ще сложа бекграунд на навигацията. Защото си унищожих. Така, следващата стъпка каква е? Дисплей. Дисплей на кого дадохте? На литата, по-смело да е. Трябва да ме надвикате на аз, да викам най-много от всички. Добре, значи на лист айтъмите казваме какво? Дисплей, инлайн, така ли? И да сбъркате, никакъв проблем. Аз вижте, че и аз бъркам и големи глупости по някакъв път правя. Добре, дисплей, инлайн, блок. Следващото нещо, което правиме. Следващата стъпка. Да си отсветиме бутоните, нали, да знаем какво правим. Всъщност, задачата къде е? В Explorer-а. Аз правя и това. Значи, някакво сиво ми е бекграунда, не е съвсем черно. Ще сложи много тъмно сиво на кого слагате бекграунд? На литата. Добре. Бекграунд колор. Някакъв супер тъмно здраве сив цвят. Така. Не, ти се махни. Ето така. Следващата стъпка. Какво трябва да направим? Бордър. Моля? Бордър. Ние нямаме бордър. Нямаме бордър. Значи, нямаме текст лайн. Що запълни? Имаме отстояние от 6. Отгоре и отдолу, при тебе е 6, при мен е 10, защото аз правя второто, нали, то идеята е същото. Добре, значи тия пиксели и разстояние отгоре и отдолу, на кого можем да ги дадем? Веднага. Кой ги присвоява? Отгоре и отдолу имам по 10. На литата можем да кажем отгоре и отдолу по 10 са при мен. От ляво са ми по 6, от ясно са ми по 6, а на първия лист айтъм ми е 3. Добре, значи правим следното нещо, за да отдалечим лист айтъмите от границите на навигацията. Тиваме при лист айтъмите и им казваме. Това какво е, margin или padding? Добре. Вместо да си играем, ето сега в момента да ви кажа как ще ги изредиме по-мързеливо. Ще ги изредиме всички едно след друго. Вместо казваме margin top, margin bottom, margin left, margin right и така нататък. Почваме отгоре. Имаме 10 пиксела. Отляво при нас са по 6 пиксела. При мен са розовите са 6 пиксела. Отдолу са 10 пиксела. И отдясно най-вероятно са 6 пиксела, т.е. даже можем да го съкратим, щом са така отгоре и отдолу еднакви, отляво и отясно еднакви, и така можем да ги съкратим.
Или другия вариант, ще ви го дам и него. Всъщност, айде и двата варианта ще ви остава. Щом са еднакви, може и така. Това автоматично ще ми сложи отгоре и отдолу. Отгоре 6 пиксела. Отгоре и отдолу по 10 пиксела. Тук обаче вижте, че понеже пикселите странично се наслагват, значи тук са 6 плюс 6. За да останат 6, значи трябва да бъдат 3, примерно. Или не трябва да давате margin right. Може и така да го направиме. Давам ви варианти, за да... Значи отгоре, отляво 6, отдолу 10, тук ще сложим 0. Имате различни варианти. И сега между елементите имам по 6, отгоре отдолу имам по 10. Така, следващото. Хайде да изчистим тук отляво. Трябваше да имам марджин на всичките бутони. На кой ще го дадем този марджин? За да отблъснем всичките бутони да отидат в ляво. Дясно, добре, извинявам. Дясно, да. Дясно. На кого ще го дадем? На Юела можем да го дадем директно. И ще му кажем какво margin left. Обаче, нали, за да го отблъснем да отиде на дясно. Ще му кажем, че Юела иска margin left. 32 пиксела. Моля? Така. Ти ще имаш дизайн, ще си го измериш от дизайн. Ще имаш дизайн за всички, ще искаш дизайн за всички екрани. Да. С пълно право. Ще искаш дизайн за всички екрани. Или поне за основни. И можеш до някъде да им спестиш няколко дизайна, като кажеш, че ще го зададеш в проценти, примерно, но ще искаш дизайн. Така. Добре. Отблъскваме го с 32 пиксела. Следващата стъпка. Шрифт. Шрифт на кого зададохте? Моля? На, тук отпред не се чува добре. Добре. Шрифта какъв е? Фонт. С какво го зададохте? Фонт Family Arial. Примерно на едните Arial, на другия друг. И вижте как задължително се слагат няколко шрифтове. Нали? Защото за да може да се заради, ако няма един, няколко втория. И в крайен случай да се заради не серифен шрифт. Добре. Следващата стъпка. Размер на шрифта не сме дали. Добре. Font size. Така, аз ще сложа размера на моят, не знам колко е. Пак ли е 20? Добре. 20 пиксела. Слагаме, нали, размера, който пише в задачата. Добре. Добре, супер. Това е ясно, нали? Вие си слагате шрифта толкова, колкото ви е в дизайн. Следващата стъпка. Какво не сме направили? Падинги. Така, падинг. На кой даваме падинг? Е въпроса. На А, добре. Защо? Моля? Трябва да отместиме само текста. Да, в някои случаи, кога зависимо от това, какви са ви бутоните, може да се наложи да дадете и падинг и на лист айтемите, може да се даде само на А-тата. В случая няма проблем да го дадем само на А-тата. И защото имаме разстояние. В смисъл, трябва да разграничите, ако увеличиме падинга на атата, зоната, в която ще може да кликвате, ще бъде по-голяма. Защото сега мога да кликвам само върху текст. Нали? И ако дам падинг на лист айтема и кажа какъв е падинга, между друг, няма ще ми го диктували, за да не прелист. 14 пиксел от всякъде. Добре, ако дам падинг само на лист айтемите, какво ще стане?
Аз ще мога да кликвам тук, но в момента, в който излезе от текста, нали, вече тези бутони не са кликабъл. И затова този паник или се дава изцяло на атата, ако е безопасно, нали, примерно тук да имаме зона, в която, защото не да кликваш върху галери, пък да отиваш на контакт. Ако е безопасно, давате целия паник на атата, ако не го разпределяте между ли сайта ми и атата, така че, нали, да ви е безопасно, се значи, като кликнете на галери, ще идете в галери, не в нещо друго. Добре, значи падинга от 14 пиксела ще ви го оставя, за да се подсещате, че може да се разпредели между двете, в зависимост от това. Добре, ама за задем падинг на атът, какво трябва? Ако го дам ей така, ще се промени ли нещо? Липсва ли му нещо на атът в момента? Вижте, че той не... Не е марджина проблема. Вижте, че АТО не възприема. Трябва да стане блоков елемент, защото на АТО не може да зададете падинг. Защото е инлайн елемент и колкото и да му задавате, все тая, той изобщо няма да реагира. Аз съм си дала 10 пиксела. Единствено нещо, което не съм направила, е да му кажа дисплей. Блок, за да мога да му контролирам размерите. И от тук нататък смятайте, че може да правите перфектни навигации. Нали? Това са си по всички правила. Нали? Сте спазили? С флоут можеш да го преместиш в дясно. Но аз лично не обичам флоута, защото флоут са... Добър, не познала съм. Добре, пуснала съм го запис, защото ми харесва да слушате запис. Пуснала съм го. Добре. Добре. Ами, значи ще започнем от днеска с PHP. Да започнем първо от ресурсите, тъй като ще ги забравим последствие, може би. W3 School ви е източник на добра информация за PHP. Мануала php.net е библията за PHP. Четете я на английски и изобщо не се хъпете да търсите информация на български. В началото ще ви се струва брутално неразбираем и отблъскваш. С течение на времето ще му свикнете. Така, и няколко от два сайта съм ви дала за добри практики за писане на PHP код. Аз стили ли, че достатъчно ще ви дудна по главите? Може би няма да имате нужда от тия сайтове. Имайте ги предвид. Сега, ще спръзе малко записа, да кажа нещо, което... Добре, пускаме записа, така че продължаваме нататък. Сега, какво означава PHP? И да ви разгадая думите, какво се крие зад буквите PHP, няма да ви стане много ясно. Hypertext, препроцесор, никаква информативна стойност няма за вас. Важно да знаете, че е скриптов език, ако не сте го разбрали, но смисъл такъв, трябва ви сървър, за да ви разчете файловете, които сте написали. Файловете ви са най-обикновени текстови файлове, които този сървър разчита, опитва се да ги разчете какво сте написали, да изпълни това, което сте написали вътре и връща резултат в браузъра, този сървър. Това, което има като плюсове PHP, че работи с база данни, може да генерира HTML код, влага се вътре в HTML кода, с отворен код е, може да се използва и нещо друго, за което се използва за десктоп приложение, освен за веб приложение, което ние ще правим. С PHP се пишат и правят и десктоп приложения. Другата транскрипция на PHP, която съм виждала, е тази. Да, една книга видях, после видях такива снимки. Готино, нали? Интересно. Свиквайте с мисълта и с идеята, че когато кажете на другите програмисти, че пишете на PHP, обикновено започва да се въртят ни очи и слушат как да се избягат от вас. Да, ние си имаме и други програмисти тук. Сега ще видим дали ще избягат от нас.
или ще останат при нас. Така, какво е HTTP, между другото? Имате ли... доста често... Да? Това какво е? При който се... чрез който се прехвърлят данни от браузъра към сървъра и обратно. Виждали сте го, нали? Винаги адреси, които пишете онлайн, започваш с HTTP или HTTPS, които са security протоколи и се препоръчват. Добре, значи това сте наясно и как и работят всъщност нещата. Вие пишете някаква заявка в браузъра. Нали, това, което пишете отгоре адрес е всъщност заявка, която ви изпращате към сървъра. Примерно да се прочете. За секунд само ще ми извините, но понеже дъщеря ми не е в България, трябва да дим. Така. Уеб сървъра е всъщност нещото, към което ние ще изпращаме заявки. В реалността, когато зареждате някакъв сайт, най-общо казано в браузърите, за да се зареди този сайт, ви изпращате заявка към някакъв сървър, на който този сайт е разположен. Той е разположен там под формата на някаква папка с N наброи папки и файлове. И в резултат на всички тези файлове, които са разположени на този сервер, и заявката, която вие сте изпратили. Цялото това нещо се визуализира пред вас под формата на някакъв сайт, в който вие браузвате безгрижно и ползвате, примерно пазарувате онлайн или просто четете и така нататък. Но в действителност всички тия файли се хостват някъде. Чували сте понятието хост? В момента Ксампа, който ви накарах да инсталирате, ще бъде вашия локален сървър, сървъра на вашите компютри и това, което вие ще правите в браузъра, вие пак ще изпращате заявка към сървър, но сървърът ще ви бъде локален. Той ще бъде ето тук, на вашия компютър. Това ви е хост? Това ви е хост, да, локален. Какво друго исках да ви кажа? Нали, тук съм ви описала пак това, което казвам, да дойде до вас, нали? Че реално, пак пишейки, задавайки този адрес в браузъра, написвайки го, ви изпращате заявка към сървъра да зареди нещото, което вие искате. Примерно файла index.php, да речем, или то няма да е винаги index.php файл, той ще е различен. Сървърът се опитва да намери това, което вие изискате, да генерира резултата в съответното съдържание и да ви го върне обратно на вас. Сега, има няколко слайда с чисто информативни, които е хубаво да прочетете. Защо се пишат... защо не си пишеме само с HTML и с CSS сайтовете и да приключиме до там? От тази страна, ако пишеме само с HTML, няма как нещата да бъдат динамични. Нали, вие ще визуализирате някакво съдържание и всеки път, когато това съдържание трябва да се смени, някой ще трябва да влезе в HTML, да го пренапише. И още след нещата са много статични. Примерно, вие няма как да попълвате форми, да изпращате. Няма как в резултат на тия форми, на формите, които вие сте попълнили, се върне някакво съдържание, което е характерно за вас, примерно да си видите вашия профил. Не, това няма как да се случи с език като HTML. Това може да стане с скриптовите езици, където благодарение на някаква логика, която се извършва, нали, става тези взаимоотношения между потребителя и в случая вече ние не говорим просто за някакви сайтове, говориме, влиза в играта домичката web приложение. Това е разликата между уебсайт и web приложение. Разликата... Да, голяма. Разликата е, че когато имаме един уебсайт, ние разглеждаме някакво статично съдържание. А когато имаме web приложение, вече имаме някакво взаимодействие.
нещо се случва, може да се случи, примерно ако влезе потребител с роля админ, вижда коментарите на всички, кой кого е коментирал и как го е коментирал. Докато ако влезе потребител с роля ученик, нали, той може да види само ако някой го е коментирал. Нали, вижда друго съдържание. Нали, това е една от нещата, които може да се случи благодарение на това, че използваме PHP, а не HTML само. Нали, в HTML не мога да вкараме никаква логика. Тоест, той прави просто. Да, той преценява какъв потребител, благодарение на че използваме такъв скриптов език, в който може да вкараме някаква логика. Можем да направим разлика между това, какъв тип потребител се е логнал, да речем. Тоест, от една страна се използва такъв език, за да направим нещата динамични, а от друга страна, когато говорихме за формите, помните ли, че ви казах, че се тая в един момент какво input поле ще... какъв тип поле ще използвате, защото ако е просто HTML, аз, да речем, мога да влеза в браузъра, да го променя от число на текст и ако нямаше PHP, може да ви запиша в базата данни. Първо HTML няма как с HTML да запишете нищо в базата данни, по определени причини, защото всеки може да... HTML не е безопасно средство за работа с базата данни. Ако изобщо не може да работи с HTML и с базата данни, защото, примерно, най-малко тук това, което ви показах, не може да завалидирате потребителските данни до такава степен, че да бъдат безопасни. Нали? Защитени. Да, да бъдат защитени. Докато с PHP вие генерирате HTML, който се вижда в браузъра, не е запознатия потребител, първо него му е седна, ако го вижда, но тъй ли отворите браузъра, вие ще видите валиден HTML, а в действителност файловете, които са го генерирали този HTML, стоят безопасно някъде на някакъв хостинг и в браузъра се вижда резултата от това, което е написано в тези файлове. Други въпрос, нали, че има хостинги, когато е споделен хостинг, нали, там е възможно примерно да влязат вируси и там има разни драми, но все пак е значително по-защитен кода, когато е написан с скриптов език, отколкото ако е написан на език, на който се чете от браузъра. Не, скрипт... Много ми е трудно сега да ги правя скрипта. Какво е скрипт? Примерно. Тоест ти виждаш резултата от това, което е написано, след като е... Не, точно така, защото ти виждаш това, което е написано, резултата от това, което е написано, ли, ти трябва някой друг, в случая сървър, да го изпълни и да го... Добре, нека да го кажем така. Добре. Сега, освен, че се опитах тук да ви обясна, нали, начина, по който работи PHP, другото, което, освен, че CGI, с PHP се пишат тези CGI програми, което означаваше, че вие виждате резултата от програмите в браузъра, не виждате и нямате достъп до скриптовете, които са генерирали тези програми. Следващото нещо, което трябва да запомним е, че от тук нататък нашите файлове ще бъдат само с разширение .php. Те могат да съдържат и само HTML, но за да бъдат пуснати и да бъдат разчетени от сървъра и сървъра, за да знае, че трябва да ги разчете като PHP файлове, трябва да бъдат в разширение, с разширение .php. Нали? Това първо. Второто нещо, всеки един сървър си има web папка. Това на най-базово ниво има една web папка, в която са разположени файловете, които могат да бъдат достъпвани през URL адреса. Могат да бъдат достъпени чрез някаква заявка. Нали, директна.
В нашия случай, след като сме инсталирали XAMPP-а и ако не сме променили никакви настройки, папката на уеб сървъра, която трябва да си разполагаме файловете от тук нататък, за да можем да ги достъпваме, е htdocs папката. Тук ви предлагам да си отворите мястото, където сте инсталирали XAMPP-а. Всеки може би го инсталирал на различно място. Но там, където сте го инсталирали, се е появила една папка XAMPP. В тази папка XAMPP трябва да имате папка htdocs. Така. Сега, тази папка може да бъде променена в последствие. Някой може да си я промени, като влезе и промени настройките на сървъра. Не е казано, че това е един път и завинаги папката, в която могат да бъдат разполагани проектите. Но като начало, нека да започнем с папката htdocs, която се намира в папката, инсталационната папка на XAMPP. Намерихте ли всички? Не. Добре, хайде сега си помогнем един на друг. Който правим преди да почнем и да търсим резултат от тези PHP файлове, да си пуснем XAMPP-а. Къде се намира XAMPP-а? XAMPP-а ви работи на фонов режим. В смисъл такъв, вие като го затворите от хикса, той си стои и си работи. Нищо, че тук никъде не го виждам отворен. Аз не съм го и пуснала между другото. Нали? Когато го намерите от иконата, нали? Нямате драма с това. Достъпвате го, нали? Отваря се контролния панел на XAMPP-а и нещо, което трябва да направите, на първо място ви е пахи сървъра. Това е сървъра, който ще ни чете PHP файловете. Трябва да го стартирате. Не знам, ако някой ползва Skype. Как е възможно сега да тръгне 8 пъти? Еми, ако не го... Така, значи пускате го и го изчаквате. Явно не сте изчакали и сте го натискали, натискали. Пускате го и изчаквате малко. Ако някой ползва XAMPP, Skype. Skype ползва същия порт, какъвто ползва XAMPP-а и трябва да се направи една промяна. Има ли някой с Skype, между другото? Добре, значи не е проблем. Така, значи пускате си Apache сървъра. Впоследствие ще ни трябва и MySQL сървър, който ще ни е сървър, благодарение на който ще работим с бази данни. Който ще ни помага при работата с базите данни. Да, при теб са клини, защото аз го пробвах дали го имаш. Натискате бутончетата Start и всичко е окей. Okay. Сега, какво е интересно имаме тук в контрол панела, ако някой път ви се наложи, а то ще ви се наложи в последствие, от тук може да си достъпвате конфигурационните файлове. За сега ви препоръчвам да не ги пипате, защото нали, както са ви настроени, както настройките на сървъра ви се крият ето тук в тези файлове. Не ги пипайте все още. Добре, всички имаме работещ сървър, нали? Нямаме червени грешки. Нали така? Добре, всичко е супер. Да видим нататъка. За какво трябва да внимаваме от тук нататък? Всяка една декларация, която ще пишем от тук нататък, ще завършва с точка и запетайка. Тоест, внимавайте. Не забравяйте точката и запетайката. Когато използвате скоби, отваряте скоба и затваряте скоба. По същия начин, както беше с таговете. Отваряте тага, затваряте веднага тага. Когато скобите ви се натрупва, се появява една много сладка грешка Unexpected End of File, при която трябва да почнете да броите отварящите и затваря. По същия начин, както в HTML, само че с тази разлика, че тук нищо няма да ви тръгне, докато не наредите скобите. Значи, отварящи и затварящи скоба върват в комплект. И пак има значение къде ще отворите и къде ще затворите. И третото нещо, което най-често ще забравяте, да пишете ехо. Ще пропускате ехо и няма да виждате резултат.
Е, като ли? Ще разбереш. Просто запомнете, значи точка и запетайка, отваряща и затваряща скоба и е. Не, това ми е Светата Троица, която ще ви губи най-много време в този живот. Добре. Имаме сега вече... направихте ли си по един PHP файл? Няма значение с какво заглавие. Не го пишете с индекс, защото по подразбиране ви казах, че всеки един сървър е настроен да ви зарежда индекс файла, тъй че си сложете някакво друго име, за да можем да го сложим. Разширението трябва да ви е PHP. Разширението трябва да ви е PHP. И заглавието по възможност да не е индекс все още. Какво е важно за този файл? Така. Ще си отворя само папката с демата. Ще го чакам да се зарежда. Добре, значи имам вече един 0.1 демо PHP файл. Всички файлове, PHP файлове, които ще съдържат само PHP код, никакъв друг код, започват с отварящ PHP tag. Това е в случаите, когато ще имаме само PHP код. Започваме с отварящ PHP tag. Добре, ако няма да имаме друг код, примерно HTML най-често, приключваме с отварящия таг. И сега да видим за какво се ползваше ехото. С ехото отпечатвате нещо в браузъра. Ехото ви служи, за да отпечатате нещо. Да, традицията на всички програмисти, нали, когато започне се учи някакъв език, е да се отпечата какво за първи път. Айде да го отпечатаме, добре. Сега за да отпечатате, тъй като Hello World е string, нали, низ, трябва да го сложите в кавички. Няма значение какви кавички, единични или двойни в случая. Може да използвате или единични или двойни, които ви е по-удобно. Напишете Hello World. Готови ли сме? Сега да видим как да заредим това нещо в браузъра. Ще го покажа бавно. Запазете задължително файла, нали? Който сте написали, запишете го, запазете го и отивате в браузъра. Адреса, който трябва да напишете, нали? Ами, мисля, че го записваме, да? Да. Адреса, който трябва да напишем, т.е. заявката, която трябва да изпратиме към сървъра е следната. Започва с localhost. Наклонена черта. По принцип, трябва да намерите пътя до съответния файл, който сте написали. Но тъй като... Тоест, трябва да опишете пътя до съответния файл. Сега вие видяхте аз в моя localhost колко файлове имам и папки. Да не говорим, че не ми е на първо място. Затова пишете localhost и натискате Enter. Ще ви се отвори съдържанието на htdocs папка. Сега на някой няма да се отвори, ще дойде да го оправя. Това е защото ви имате индекс PHP файл в htdocs и той зарежда нещо по подразбиране. Ако на някой не му се отваря съдържанието на htdocs папката, в която трябва да имате един файл вече поне, нали? Този файл, който написахте. Така, намирате си файла, който написахте. Да, кликвате върху него и трябва да се заради резултат. Ето, сега аз върва по пътя. Тук съм в демото и ето ми го файла, който написах. И сега трябва да видите в браузър това. Има ли някой, който не успя? А, сега ще видим защо. HTDocs ще ви е доста по-сложна.
листвате цялото съдържание и си намирате папката, която ви трябва. Много рядко ще си пишете директно адреса, ще успявате горе да напишете целия път. Примерно ще допуснете най-малко няколко правописни грешки, докато пишете. Записваме. Сега, ако се случи, а то ще се случи, вашия файл да съдържа и HTML, защото казахме, че с PHP генерираме абсолютно валидни HTML файлове, даже по-скоро от тук нататък вие HTML ще го генерирате с PHP. Тогава какво правиме? Файла пак е PHP, пак е с разширение PHP. Разликата, нов файл правя. Разликата е, че нали, започваме си с doctype, декларацията, хеда, бодито, просто всички неща, които вие знаете вече, че се съдържат в един валиден HTML файл. И някъде решаваме, че ще имаме PHP код. Нали, налага ни се. Тогава какво правиме? Записваме отварящия PHP tag и веднага след него затварящия PHP tag, който е въпросителна и ъгълче. Отваряш и затваряш PHP tag. Нали? Сега този, естествено този код може да се намира на различни места в HTML документа ви. Може да се намира в бодито директно след това. Нали, вие предварително не знаете на всякакви места. Може, примерно, href на линковете ви доста често ще бъдат описани с PHP код. Просто може да се намира навсякъде. Може да бъде като атрибут, може да бъде вътре като вместо текст, вместо съдържание в някакъв HTML елемент. Ще ви го сложа в div, за да имате предвид, че този PHP код може да бъде вложен. Метачар сета ви е, за да ви отпечатва хубаво на кирилица коректно. Така. Аз го вложих в div и хайде пак да напишете Hello World. Но този път вложен в HTML документ. Имаме отваряш и затваряш. Нали? Да, поставяме началото на PHP кода и края на PHP кода. Всичко останало е да речем HTML. И нека пак да напишеме Hello World, защото искаме това да се отпечата в браузъра. Пак си достъпваме елемента, а пак си достъпваме в файла през localhost. Може да върнете, примерно при мен, както са папки и папчици, връщам си назад в папката Demos и си отварям този път другия файл. И ако си го отворите, ще си видите валидния HTML, който обаче вече е защитен, защото това е PHP код, в него не може да се коригира, не може да се пипа. Най-вероятно и не най-вероятно, задължително, ако имате форми, те ще бъдат валидирани с PHP код, до който няма достъп. Не може да просто е така да смените, нали, от единия тип в другия. При всички случаи ще имате проверка какви данни се подават, които няма да бъдат видими и достъпни в браузъра. И така. Значи това са ви двете опции. Ще имате самостоятелен PHP код в файл или ще имате PHP код вложен примерно в HTML. Окей ли сме до тук? Ние все още нищо не сме направили. Първо започваме. Добре, хайде малко за да си... Искам да ви пусна едно видео, защото почваме да говорим за променливи. От тук нататъка да имате нещо предвид. Ако не сте наясно, просто да се изясним. Сега, само да го намеря това, което искам да изгледате.
нищо не го виждам, съжалявам само. Нарочно ви бях извадила линка, за да ми е лесно да го достъпя. Можно ли да съм го изтрила? Не, не, не. Трябваше да има един линк с едно видео. А, ето го. Не, а не е линк. Не, сигурно съм го изтрила. Сега ще ви го намеря секунда от... Така, ето го видеото. Особено за хората, които нали, до сега не са програмирали нищо, е важно да изгледаме следващото видео и да го имате предвид. Секунда само да ви шерна звука. Айде де.
olive onto the bread. Take the butter knife with the peanut butter on it. Общо заето в следващите няколко месеци ще бъдете не знам като кой ще се чувствате, но горе-долу това ще бъде нещо, което ще ви се случва. Вътре, компютрите, абсолютно всичко е много дробно. Точно така, много дробно, да им кажете, че трябва да намаже, защото няма как да се сети. Как се прави сандвич? В никакъв случай. Окей, тъй че да пристъпваме нататък. Стигнахме до променливите. Има ли някой, който не е наясно какво представляват променливите? Записваме ли? Мисля, че през цялото време сме записвали, даже и видеото. Какво представляват променливите? Сега, гледайте на променливите като на някакви контейнери, в които ще съхраняваме информация. С тази разлика, нали, че ние ще съхраняваме информация, като във всеки контейнер, нали, съдържанието може да се променя. За разлика от всички другите езици, PHP е typeless език, т.е. ние няма нужда предварително да казваме в този контейнер какъв тип информация ще съхраняваме. Просто казваме, че това ще е променливата хикс, която ще записваме някакви данни. На база на това какви данни сме обявили, че ще записваме, съответно се определя след това. В смисъл, държиме на типа на данните, които ще записваме, който след това не е окей да бъде променен. И тук е място да кажем, нали, какви типове данни от обща култура знаете.
така. Само, че ние вече ще ги наричаме, числата биват цели числа и дробни числа, даже и по-детайлно може да ги детайлизираме. Текста ще наричаме вече стрингове. Няма символ. Имаме стрингове, които съдържат символите, като символите могат да бъдат всякакви. Символите са, стринговете са тези променливи, примерно са тези типове данни, като Hello World, както ви казах, да го оградите в кавички. Да, значи не сте, да, низ от символи, който може да бъде всякакъв. В това число и празните пространства, нали, спейсовете също са ви символи. Окей. Добре, преди да почнем да задаваме различни типове, на всяка една промен, декларираме променливи, да издаваме някакъв стойност от различен тип, хайде да видим, нали, някакви правила за, за задаване имена на променливи. Да, в PHP всички променливи започват с dollar sign. Тоест, какво означава това? Когато ще обявяваме и ще задаваме името на дадена променлива и след това, когато ще я ползваме, винаги започваме с долърче. Примерно, string. Нашия string беше равен на Hello World. Дайте да пишете сега, няма смисъл, няма какво да пишете толкова. Коментираме неща, които общо взето са ви доста известни, така че няма какво да пишете. Добре, значи променливите ги пишеме с английски букви, излишно е да ви казвам с латински букви, с английски думи, не на шльокавица. Имената на променливите трябва да бъдат такива, че да имат някаква информативна стойност. Примерно, както е в случая string, нали, че записваме някакъв да е string. А ако вашата променлива ще задържа име, примерно, името на първото име на човек, можем да го кръстиме. Може да я кръстиме. Защо ми се появяват? Може би, защото. Може да кръстиме променливата си first name. А то отдясно ще разбере дали е string. Така, в зависимост от това каква стойност присвоим на тази променлива. Всъщност в случая се говори само за стойността на променливата от какъв тип е. И толкова. Като ако веднъж сме задали дадената променлива да носи стринг в себе си, не е окей, след това да казвам, че тая променлива ще да издаваме някаква стойност като число. Не трябва да сменяваме. Типът. Да, за PHP е характерно с долното тире по-скоро. First name, да речем Пешо. Пешо, нали, обичайния герой в примерите. Така. Значи с латински букви, с английски думи, не започват с число. Имате в презентацията, изброени са 13-14 правила, които трябва да спазвате. Сега не е много описателно име, но пък и не променливата А, променливата Б, променливата С. Сега, когато решаваме в началото някакви математически задачи, нали, е окей, но в момента, в който почнете действително да работите върху даден проект, нали, не е окей да си кръщавате променливата А, Б и така до азбуката и после да почнете да повтаряте, нали, буквите от азбуката, защото все пак тая променлива трябва да ви подсказва какво сте съхранили в нея. Защото, повярвайте ми, ще забравите, ако не ви не е с информативна стойност името ви. Няма значение, ще се спрем специално. Тоест, в някакъв момент има значение. Ще обясним за стринговете. Има значение, нали, по отношение на имената на променливите. Не е все едно променливата ви, дали first name сте го написали така, или сте написали първата ви буква да е главна. Тоест, имената на променливите трябва да се спазва. Как беше на... Не е синтаксис, а как се казва голяма и малка буква...
Значи case sensitive са имената на променливи, на български не мога да следа каква е думата. Да, да. Да, имаше си дума специално за това, дали какви букви употребявате. Ако променливата ви е само с малки букви, така ще търсите от тук нататък. Това са две различни променливи в момента. Сега, за даден файл, променливата ви, а даже и за даден проект, защото в някакъв момент виж, файловете в вашия проект ще се виждат един друг, имената на променливите ви трябва да бъдат уникални. Нали? Ако first name си ви е first name и ще записвате в него само първото име, нали? Ако ви трябва променлива, след това не използва някаква друга променлива, в която ще записвате второто име, нали? Няма да кръстите пак first name, ще кръстите по друг начин. Имената на променливите трябва да бъдат уникални стойности. Примерно username на всякъде си е username. Не може в username ще запазят името на потребителя, потребителското име, не може да съхранявате някаква друга информация в него. Значи, както си обявиш, че ще бъде така. Сега практиката е да се пишат променливите с малки букви и да се разделят с тире. Не интервали, а долно тире. Това е практиката. Ще ги прочетете, нали, с тия всичките изисквания и предполагам, ще ги запомните или иначе в практиката. Така, ето го линка на видеото, който не можах да намеря преди малко, все едно. Сега няма нужда да ви казвам, че равното ви е оператора за присвояване, всички го знаеме. Посредством равното, нали, задаваме стойност на променливите. И ето ви в слайда различните типове данни, които можем да задаваме като стойност на променливите в PHP. Това са ви стринговете, изяснихме какво е. Integer са ви целите числа. После имате float. Float са ви дробните числа. Имате boolean. True или false, може да кажеш. По-нататък вече array, object и така нататък. Това са специфични типове данни, ще говорим и за тях. Така. Хайде да зададем на нашите променливи, да зададем няколко променливи, да декларираме и да им зададем различни стойности. Примерно, първата променлива ще има с стойността и string, string John. Следващата променлива, height, нейната стойност е какво? Цялото число 200. После имаме пак string. Последното ви примерче е за тип данни, данни от типа boolean. True или false. Когато обявявате променлива, че ще я ползвате, вие веднага казвате каква ще бъде нейната стойност. За разлика от други езици, в които може, нали, да обявите, че ще ползвате дадена променлива, без да издавате стойност, PHP задължително трябва да ги кажете, че ще е равна. Хайде да го напишеме това нещо от слайда и пак да преговориме кои данни от какъв тип са. Имаме name, като ще има стойност от тип string и случай, използваме Гошо. После имаме някакво число. И вече когато става въпрос за число и когато данните, които записваме, нямаме кавички, а директно си записваме числото. В случай това е цяло число. Сложиме едно дробно число. Разликата между 200 като цяло число и някакво дробно число е, че ще имаме точка, не запетайка, а точка и някакви цифри след точката. Тогава вече говориме за дробно число. В работата ви доста често ще ви се налага да проверявате променливите.
да проверявате стойността на променливите, какво държат в себе си, какво носят, имате два варианта. Една от функциите, която ще ви стане пръв приятел и другар, градена готова PHP функция. Има много в PHP готови функции, които може да използвате, които имат различен резултат от действието си. Но една от функциите, която ще ви е пръв приятел и другар, това ви е функцията VARDUMP. VARDUMP, да. Какво правите с тази функция? С тази функция, може би се досещате, ще проверяваме нещо. Сега на този етап можем да проверим стойностите на променливите с VARDUMP и от какъв тип са стойностите на тези променливи. Данните, които са записани в съответните променливи. Как го правиме? Да речем променливата name. Подаваме я като аргумент на функцията. Нали? Функция, щом имаме функция, имаме кръгли скоби и тези кръгли скоби очакват от нас евентуално някакъв аргумент. Не винаги. Някои функции си работят и без изискват аргумент. В случая подаваме променливата name и като отворим в браузъра този файл, какво ще видим? Какво виждаме? Виждаме, че нашата променлива е стринг, 5 знака, 5 символа и стойността на тази променлива. Значи виждаме хем типа, хем типа на данните и стойността на съответната променлива. Пробайте, ако сте декларирали вече, че ви гледам, че пишете и числото, цялото число, дробното число, пробайте ги с VARDUMP. Ще ви отпечата в браузъра. Ще виждате, че за различните типове данни, нали, ще получите различен резултат. Когато е число, ще ви бъде... Ще получите съответната информация и съответната стойност. Сега, освен с VARDUMP, другата функция, която може да използвате, но там само ще проверите типа данни, това е GetType. Пак готова функция и пак приема като аргумент променливата, която проверявате. Обаче, внимавайте, то е не само GetType, а доста функции има. Повечето функции, на които ако напишете само GetType и Number, да речем, няма да видите никакъв резултат. Нищо няма да видите. За да видите резултат, трябва да си сложите отпред едно ехо. И отговорът е съответния, както очакваме. Интежър, цяло число. С GetType. Двете ще ви са ви полезни, доста често ще ги използвате. Пак е готова функция. Да, от многото готови функции, които получават на готов PHP. Пълен списък на функциите, коя какво прави. Защото няма как да ги знаете всичките. Доста често ще правите проверка коя е функцията, с която да направим нещо си, или пък ще искате да проверите как работи съответната функция. Само, че трябва да конкретизирате, че търсите за PHP. От един момент нататък няма да ви се налага да конкретизирате, то ще се сеща, че търсите за PHP. Ще ви връща в php.net мануала на PHP, къде ще си гледате характеристиката за съответната функция, нали? Какъв тип параметри, аргументи приема, какъв е резултата, който връща, описание с примерчета и така нататък. Добре. Ще видим след малко, що не ти се получи. Сега, освен оператора за присвояване равно,
Какви други оператори можеш да ползвате? За математическите оператори са ви плюс, минус. Звездичката използваме за умножение, наклонена черта, заделение. Сега един оператор, който според мен не всички знаете, това е процента или модула. Не, т.е. използва се при проверката, но всъщност прякото му, прякото му действие на модула, модула ви връща остатъка от деление. Примерно, ако искате да разделите, ай да го направим така, директно да го направим ехо, да разделим 25 какъв би трябвало? Остатъка от деление 25 на 3. Остатък отделение е 1, нали? Защото той се дели с точност 8 по 3 е 24. Я да видим какво ще бъде резултата. Ето, нали? Модула, нали, нещо, което не всички в практиката са се сблъсвали с него. Модула ви връща остатък отделение. Другите оператори, операторите за сравнение също са ви познати. Не мисля, че трябва да им се спираме специално на тях. Нещото, което е ново за всички мисля тук присъстващи, това ви е операторът за конкатениране, което ще рече да залепвате два стринга един за друг. Или точката. В PHP точката играе тая роля. Как я играе? Сега ще ви покажа. Добре. Нека да имаме first name да ми е Гошо. И last name да ми е Петров. Използвайки точката, какво можем да направим? Най-простото нещо, да отпечатаме и първото и второто име заедно, едновременно. Разбира се, примерите са много, аз ще ви дам най-гошо. Точка. Сега ще ви сложа даже единични кавички, да видите, че резултата няма разлика. Извинявайте, не Гошо. Променливите, извинявайте. First name. Точка. Last name. И какво ще видим на екрана? Гошо Петров. Сега, ако искаме Гошо Петров да го разделиме, да има интервал между двете. Моля? Не, можем да направим следния номер. Моля? Как да сложим разстояние? Добре, проверявам ви просто. Тук ще добавим още един стринг, ей така. Виждате ли как ги залепих? Сега, тия разстояния, където слагам между точките и между променливата, просто за да е по-четливо, нали? И за да има... Защото когато нещата са подредени, и то са подредени по един някакъв начин, спазвате някаква подреда, после ви е много по-лесно да намирате грешки. И е по-леко за четене. Така, сега долепих един стринг. Това също е стринг. Нали? Нищо, че е празно разстояние. Това е стринг. Долепих до останалите два стринга. И сега Гошо Петров го разделихме. Окей? Така, айде нататък още малко. Да видим дали има нещо, което... Мисля, че кавичките трябваше да... Да, да го поговорим малко за кавичките и ще ви остава да... С задачите, нали, да доизясним някои неща. Сега, принципно, когато е както в слайда, задаваме като стойност на някаква променлива, да бъде равна на някакъв стринг, няма значение този стринг ли ще го оградите в единични или двойни кавички. Важното е да бъде ограден в кавички. Няма значение. И едното като стойност е една и съща. Кога има значение обаче, в кои кавички ще изберем? Даже почнем да пишем.
Когато ви се налага да отпечатате, нали, стринг, и в този стринг, вътре като част от стринга имате кавички, участват кавички. Сега, ако искате да отпечатате единични кавички, трябва да оградите целия стринг в двойни кавички и обратно. Това е разлика. Това е първият случай, в който има значение какви кавички ще изберете. Доста е тегово с това кавичките в един момент, когато почват да се мешат. Значи, ако стринга ни е ограден с единични кавички, имаме възможност да отпечатаме стринг, който съдържа двойни кавички без никакъв проблем. След което отпечатваме тази променлива, задължително, нали, използваме ехо. Така. Ето. Сега, ако трябва да отпечатаме единични кавички, какво трябва да направим? Трябва да разменим. Ограждащия стринга да оградим с двойни, а вътре да сложим единични. Нали, според случая. Има един плагин за PHP Code Sniffer, ако ползвате Sublime, който ще ви съобщава за... веднага, ако някъде допуснете, примерно изпуснете точка и запетайка или някаква друга грешка. Там в снимката, която ви бях пращала, ги има плагините за Sublime, които ще ви помагат да намалят грешките. Така. Стринга в двойните кавички, ето го и него. Нали, ето тук се виждат. Може да отпечатаме единични кавички. Сега, ако поради някаква причина хемстринга ви е ограден с двойни кавички, хем искате вътре да използвате двойни кавички, какъв е варианта? Може да използвате ескейпване, т.е. следното нещо. Искаме, държиме си, защото ако тук сложа затворя, го разгледа се едно, че затварям кавичките. И затова прекъсва стринга и очаква нещо друго. Но ако си държите, нали, да си ги използвате по този начин, може да ескепнете наклонна черта на обратно, което ще говори вече на парсера, че това не става въпрос за затваряне на стринг, ами е да го разглежда като символен низ. И да го отпечата като такъв. И тук няма... също важи и за единичните кавички. Нали? Няма да имате проблем да си ги отпечатате. Така. Ето, обмешахме малко кавичките. Няма значение. Това е последния пример, при който се скепваме. Значи, когато отпечатваме кавички в кавички, това ни беше единия случай, в който е важно какви кавички ще изберем и как ще ги разположим. Другия случай, когато в стринга ни се съдържа променлива. Какво имам предвид?
Нека да имаме пак name. Name да е Пешо. И ако искаме да отпечатаме следното нещо. Ето така. Направим динамични нещата. Задавайки различна стойност на променливата name и включвайки променливата name като част от стринга, сменявайки само стойността на name, един път Пеш, после Гош, после Иван, нали? И използвайки двойни кавички в браузъра, какво ще се случи? Да видим. Това ще изпише долу. Да видим. Дали ще изпише долар, че name или стойността на name ще бъде. Когато, значи, когато е с двойни кавички, изписва стойността на name. А ако сложите обаче единични кавички, ще ти изпише долар, че name. Нали? Да, това гадно е, но се свиква с времето. Ако сме го градили с двойни кавички, ще прочете променливата, ще прочете нейната стойност и ще ви отпечата нея в браузъра. Ако същи този стринг, правите е така. И го сложите единични кавички. То даже вижте, че и програмата го отцветява вече по по-различен начин. И тогава гледа на променливата, защото може да ви се налага в някой случай долара, да си го отпечатате като долар, нали, ако в част от стринга да присъства. Тогава ще ви го разчете като знак и ще си ви го отпечатате този начин в браузър. Като стринг, като символен низ. А в другия случай вижда и се сеща, че това е променлива и че трябва да извади стойността на променливата, а не да го третира като символен низ. Ами да, може да пушите. Вървете, пушете малко и после ще понаправим няколко задачки.